И така, твой ден продължава с Вяра Тодева, която е кандидат за народен представител на Продължаваме промяната Демократична България в 23-ти и 24-ти многомандатни избирателни райони за София. Говорим. Здравейте, добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Защо кандидат за депутат, госпожа Тодева? Познаваме ви, между другото, и хората ви познават от областната управа. Ами, този въпрос стоеше и пред мен, тъй като и аз трябваше да взема своето решение дали да се кандидатирам, тъй като наистина имах нужда и аз от малко почивка, но реших, че нямам право да си го позволя, тъй като станах свидетел на доста несправедливости и неща, които трябва да бъдат променени, но те не могат да бъдат променени от позицията на областен управител. Цялата сага, която се разви, когато бяхте в позицията областен управител покрай паметника на Съветската армия, не ви ли натовариха прекалено много чисто емоционално и психически, дори в момента говоря не от гледна точка на журналиста на жена, а за да влезете в тази надпревара, която вече тази кампания има своите скандали. Записи излязоха, които се опитват да атакуват вас. Чудя се. Ами, защо му е на човек да се захваща, след като е минал вече по един такъв път? Ами, дега ще се върна малко по-далеч. Наистина имаше доста натоварващи моменти, но тъй като аз държах всичко да бъде законосъобразно, бях напълно спокойна за всички свои действия, така че имаше натварени моменти, но пък от друга страна аз бях твърдо убедена в това, което правиме, така че с мен нямаше съмнение, че сме избрали правилния път и добре, трябва да свършим това, което сме заявили пред гражданите. Говорите за несправедливости, които искате да промените. Дайте пример с една или две такива несправедливости. Ами това, което аз сега съм се фокусирала, е да променим един институт, който е на придобивната давност, тъй като констатирах по време на моята работа, че много хора, както и държавата и общината, губят своите имоти поради този институт на така наречената придобивна давност, тъй като знаете, че може с трима свидетели всеки да твърди, че владее един имот 10 години и да се здобие с констативен нотариален акт и да стане собственик на чужд имот. Но тук има едни подробности, чисто юридически и аз да допълня, и те са за грижата като добър стопанин на този човек, който претендира, че 10 години е владел имота, обаче се е грижил. За това не е ли лесно доказуемо, ако не е така? Тоест защитата... Защо? Опитвам се да разбера защо за вас този институт по придобивната давност не е работещ и напротив, по-скоро е риск. Ами ще го обясна как стои въпроса за държавата и за общините, да, така и пример, за даже частните лица. Има ли такъв ще дам пример конкретен с имот? Ами има много, много примери, тъй като това беше всекидневна практика. Областните управители са натоварени да издават едни удостоверения дали даден имот е държавна собственост и на базата на това удостоверение, както и такова удостоверение от общината, всеки може да придобие един имот с трима свидетели, твърдейки, че той го владее. Само че тези свидетели си ги посочва самия човек, т.е. избирате си вие, например, три лица, които вие си прецените и те отиват и твърдат пред нотариуса, че вие владеете този имот от 10 години. Т.е. това нещо за мен е абсолютно неправилно и имаше много хора, които се противопоставяха и казаха, че те, бидейки информирани, че някой иска по този начин да им придобие имота, те са категорично против, това си е техен имот, така че аз мисля, че ние сме длъжни да вземем отношение и да направим съответните законодателни промени. Сега тук да попитам това нещо, как става с законодателна промяна, предполагам. Трябва да влезе в Народното събрание като точно така законопроект. Затова аз инициирам една кръгла маса още началото на юни месец. На 4 юни ще бъде, за да набележим конкретни мерки, които да предложим в Народното събрание, тъй като това касае и държавните и общинските имоти. Добре, да разбирам, че това е един от приоритетите ви, който ще позиционирате сега в разговорите с избирателите и ако станете депутат, ще инициирате като законодателна промяна. Да, това е един от моите първи приоритети. Искам даже да дам и един конкретен пример, който е доста скандален.
Софийски имоти, което е общинско дружество, има едни 10 декара в Младост. И от 2017 година едно лице, което има постройка, която е със статут на търпимост, е започнало процедури по изменение на подробния устройствен план, да си отдели 2 декара около неговата постройка и накрая дойде в областна администрация и заяви, че аз съм длъжна да подпиша, че този имот не е държавен, което съответно аз категорично бях против. И съответно информирах Софийски имоти, които казаха, че за първи път научават за това нещо, което също е скандално само по себе си, защото ако има изменение на подробния устройствен план, те трябва да бъдат информирани, да дадат своето становище. И в крайна сметка този случай аз го изпратих към ГДБОП, за да има разследване. Докъде да стигнаха нещата? Имате ли представа към днешна дата? Ами към днешна дата не, защото вече не съм областен управител и това беше последната седмица от престоя ми като областен управител. Така че аз мисля, че този обществен ресурс не следва да бъде загубен. Тези имоти, които са държавни и общински, те са в крайна сметка на обществото и трябва да бъдат използвани за обществени цели. За детски градини, за пътища, за паркинги. Така че добре. Няма как да си позволим. Това да е един от приоритетите ви. Преди да стигнем до втория, искам да ви попитам какво мислите вие за така започналата правораздавателна реформа, правосъдна реформа. Докъде стигна тя според вас? Аз ще се въздържа да давам мнение. 23-та, 24-та началото, много неща се случиха, много неща разбрахме за правосъдната ни система, много неща излязоха на повърхността. Парламента направи една комисия временна за Мартин Божанов с прякор нотариуса, там нищо не излезе. Конституционни промени, които възникнаха след тях и проблеми, трябваше да се поправят и закони. Чакаме Конституционния съд да се произнесе за тези промени, дали са конституционни или не. Изобщо, каква е равносметката? На къде ще тръгне 50-тия парламент и какво според вас като юрист трябва да се случи? Да. Благодаря за този въпрос. Сега аз бях фокусирана в работата си на областен управител и в детайли не мога да коментирам, но мога да изтъкна така няколко важни неща, които се случиха и гражданите могат сами да направят своите изводи. Значи в съдебната реформа една от важните постижения това беше, че главният прокурор вече може да бъде разследван, т.е. вече нямаме един недосегаем главен прокурор. Специализирания съд беше закрит, който се ползваше като една бухалка. Така че това са важни неща, които бяха постигнати, т.е. имаме една положена основа, над която можем да надграждаме. Ще е въпрос, кога ще имаме нов главен прокурор? В момента изпълняващ функциите главен прокурор е Борислав Сарафов, заместника на бившия главен прокурор Иван Гешев. Имаме съдия, вече разследващ прокурор на главния прокурор Даниела Талева. Разследва ли се в момента господин Сарафов или не? Имаше и такива сюжетни линии периодично с разследвания на антикорупционния фонд и така нататък, но звучите като оптимист. Ами аз винаги съм оптимист. Ето мога да дам сега един пример и с конституционната реформа за едно нещо, за което категорично мисля, че всички можем да се подпишем, че е положително и то е, че Народното събрание работи до следващите избори, тъй като видяхме и тази седмица, Народното събрание се събра, когато имаше нужда и вече няма опасност пенсиите от 11, увеличението на пенсиите от 11% да бъде 10%. Извинявайте с това, което говорихме до сега за извънредното заседание. Какво имате това предвид? Това беше въпрос на конституционната реформа. Може да се свиква, когато има нужда извънредно заседание. Тази промяна в... Преди конституционната, последното изменение на конституцията, реално Народното събрание се разпускаше. Така беше, да. Тоест и ние имахме едно президентско управление близо 10 месеца, ако си спомняте. Аз се спомням много добре. Чудя се обаче дали това е удачен механизъм от гледна точка на това, че в предизборна кампания парламентарната трибуна може да се ползва за правене на кампания. Ами да, обаче ние в случая използвахме за да защитим българските пенсионери и българските граждани. Това решение беше взето предишния ден, още от Министерския съвет за 11%. Не е така. Това решение беше взето от НОИ, след като нали, ние казахме, че няма да го допуснем. Само, че НОИ, както е взело това решение, НОИ може да се събира всеки ден и да вземе друго решение. Така, че ние вече сме спокойни, че няма да вземат друго решение и са задължени да увеличат
пенсиите, именно с 11%, защото аз се срещнах с много пенсионери и те самите поставиха този въпрос. Защо сме ги излагали, още да има увеличение от 11%, пък ето сега ще да е 10%. Добре, следващите два приоритета по-набързо вече, защото времето ни е изтича. Ами, следващия мой приоритет е да се изгради регистъра на държавната и общинската собственост. Това нещо не съществува, то не съществува и законодателно беше вкарана такава промяна в закон за държавната собственост, но той не мина през зала, през комисии. Така че той, за да съществува, най-малкото първо трябва да бъде разписан в законодателството. И всъщност това е свързано и с цялостното управление на държавните и общинските имоти. И моят следващ приоритет вече, това е борбата с скритата власт, за която никой не гласува. Но в крайна сметка това са регулаторите, службите, прокуратурата, които управляват нашия живот. Да видим дали ще стигнете до там от гледна точка на това, че е необходимо мнозинство, в някои случаи по-особено, отколкото обикновено мнозинство. Драмите ги видяхме и по време на ротацията, именно по тези ключови теми, които изборихте за регулаторите, службите и така нататък. Тепърва ще видим след 9 юни и с оглед разпределението на политическите формации. На финала на нашия разговор имате възможността да кажете номера на вашата бюлетина и да се обърнете към избирателите. Аз искам да се обърна наистина към избирателите, тъй като ние и нашето проучване показва, че има мнозинство от българи, които желаят промяна. И всъщност от тях зависи да изберат как да се случи тази промяна. Ние считаме, че ако гласуват с номер 14, ще направят правилния избор и ще спомогнат за това да живеем всички в една нормална европейска България. Успех ви пожелавам в предизборната надпревара. Ще видим какво ще отреди българският избирател. Реклама сега, уважаеми зрители. И веднага след това продължаваме с политическите разговори. Очаквам Рая Назарян от ГЕРБ СДС.